На 18 април 2025 година аз се стоях пред жълтите павета и после моят приятел дойде. Братле, чу ли новината от Сипкоин? Кой е Сипкоин? Ето го той е. Купете биткоин! Зимбабве, защо купувам биткоин? Мога да порасне. Добре, отивам да купувам биткоин от офиса! И затова отишъл към моят офис да купа биткоин. За портфолиото ми трябваха пари, затова написах на един документ парите ми. Така. Портфолио. Пет БГН. Крипто ще е биткоин. Ми изглежда добре за сега, така че мисля да го запазя. Ето тук. Аз не мога да повярвам очите си. Мислих си, че цената ще да бъде по-малка. Но в реалност цената е била 0,0000069. Това е. Отивам при Зимбабве да опитам за помощ.